Изкоренени и прекършени дървета, счупени клони, скъсани жици и сериозни материални щети. Това е равносметката след бурята, връхлетяла с нощи Кърджали. Установено е, че скоростта на вятъра е била със скорост над 144 км в час. Имаме подадени 62 сигнала от граждани в районна дирекция пожарна безопасност и защита на населението. За силен ураганен вятър 40 метра в секунда според замерванията, които са направени. Доста паднали дървета, изкоренени, счупени клони над 40 броя. Три електрически стълба, които са били съборени от вятъра на изризане от град Кърджали по посока в Момчилград. Към момента няма населени места без ток. Има поражения по фасади на сгради, автомобили, за съжаление, паднали дървета върху автомобили, но слава Богу, нямаме данни за човешки жертви или пък наранявания. Две мълнии са паднали в близост до Кърджали в село Сипа и в района на астрономическата обсерватория. Хиляди домакинства останаха без ток с нощи, но днес електрозахранването е възстановено навсякъде. Възникнали са три пожара. Няма данни за пострадали хора, продължава работата по описване и отстраняване на щетите.